бъдещ крал. Музика Станислав Сиревич. Оператор Ника Янчо. Сценаристи Дюк Фенади и Доминик Мингела. Какво е? Красиво момченце. Това е добре. По едноименния роман на Марк Твен. Мислех да го нарека Томас. Том. Защо не го накараш да млъкне? Режисьор Джайлс Фостер. 12 години по-късно. Откажи се! Заповядвам ти! Никога! Вие сте ужасен крал! Даниел Хънтър, на колене, искай милост, иначе ще загубиш херцогството си. Простете ми за глупавите думи. В противен случай ще кажа на целия свят как просиш и разбойничестваш. Том Канти. Аз? Просяк? Никой не ще ти повярва. Напротив, тогава аз ще стана крал. Няма дума разбойничестваш. Така ли? Като стана крал ще има. Какво е това? Ела. Не са ли кралят и принцът? Погледни само. От водата кракът ме боли повече. Да докарат кралската карета. Сир, моля ви да си почивате. Ваше Величество трябва да почива повече. Прехвърлете бремето на държавните дела на верните си слуги. Кралят не се нуждае от почивка, а от каретата си. Войчо, ако онези с просто потекло се измият и облекат... Не дейте да зяпате тази паплач. Непристойно е. Разбира се. Безделнико! Трябва да препечелим нещо. Забравили за изгарянията на клада. Не. Всъщност, да. Простете ми. Прощавам ти. Мнозина не биха го сторили. По заповед на Негово Величество, крал Хенри VIII, защитник на вярата, Ан Аскю ще бъде изгорена на кладата, докато огънят не я погълне цялата. Моля ви, господине, дайте пени на бедняка. Махай се! Моля ви, господине. Какво? Върни ми го! На, ето ти. Помощ! Пронизан съм! Не. Помогнете ми! Помогнете! Какво правите? Спрете го! Ей! Какво има? Хайде, сторете път! Господине, не съм го сторил аз. Някой видя ли нещо? Този нож не е мой. Имаш ли свидетели? Някой ще му спаси ли кожата? Или ще го видите осъден? Аз... Том, къде беше? Сторил съм нищо. Не, не съм сторил нищо. Какво има? Кажи ми, сине. О, Том, досещам се. Съжалявам.
Разочаровахте. Много съжалявам. Няма да търпя да не ме пускат в собствената ми къща. Къде е малкият любимец? Мислих, че е с теб. Том! Том, къде си? Кракът на краля го измъчва. Веднага донесете носилка. Ей, ти!